Свалете знамената, минава генерал Вазов, победителят от Дойран. Така е посрещнат генерал Владимир Вазов от своите противници в Англия. Как се стича животът му, за да се стигне до този момент, запечатан в световната история, ще ви разкажа в това видео. За да гледате пълното видео, разказващо за невероятният живот на генерал Владимир Вазов, посетете YouTube страницата ми и го вижте там.